Здравейте! Това е втория епизод. Миналия път ви показах как да направите това бухалче, но вие, понеже аз забравих, понеже имах работа, не можах да довърша съвсем епизода и забравих да му поставя ето такива крилца. Ето такива крилца. Но вие може на вашето да му поставите по желание. На мен повече ми харесва без, затова реших на вас да ви го покажа така. Добре, да започваме. Днес ще ви покажа как да направите такова цветенце, украшение за молив. Трябват ви 4 зеленички пръчици. По-добре да са зелени за стъбълцето. Едно топче за средичката. И една розова пръчица, за да се огънат и да направят тези листенца. Съжалявам за музиката, нашия съсед слуша силна музика. Затова, ако ви пречи, може да изключите звука. И така да започваме. Оплитате ги по двойчици. Ето така. Ето така. Оплитате и другата двойчица. Така. Оплитате и другата двойка. Така че да са горе-долу равни. Ето. Ето, трябва да ви се получат ето така. Може и на по-рядко да ги нагънете, но важно е да ви се получат заедно. И така. Сега тези двете ги оплитате път така заедно. За да може тези да се разперят, тук да се залепи кръпчето и да стане цветенце. Така. Ето ви го, така. Аз ще започна отгоре да правя цветенцето. Трябва ви и лепило. По възможност да е бързо съхнещо, но не е важно. Гледайте добре да го залепите, за да не ви се отлепя. Моето лепило е бързо съхнещо, затова няма нужда време да се прави и затова толкова бавно такова. И добре, розовото го оплитате така и започвате. Слагате първото тук и го залепяте. Добре, ето така. Видяхте ли? Ето така. Да стане като цветенце. За топчето е трудно да се залепи, затова малко време ще трябва да почакаме. Готово! Сега да започваме. Правите едно листенце така. Правите още едно листенце, ако искате така. И така. Ако ви остане, не е проблем, изрежете го. И така. Краището се залепя тук. Ето. По принцип това не трябва да се такова, но моето лепило нещо е на привършване и не мога хубаво да
да стисна и да излезе добре. Съжалявам, че ви забавям работата, но моето лепило не е много хубаво. Ще изчакам малко време. През това време, вие ако искате, може малко да спрете видеото и да си починете. Ако ще починете, до след малко. И така, вече ми е залепнал цветенцето. И съм готова да го оплета. Така. Сега изваждате така и взимате един молив. Слагате го така и по двойки го правите, ги оплитате така. Така. И го оплитате ето така. Ето. И готово. Ето ви го стебелцето. И става чудесна декорация. Ето вижте. Този път не ми се получи много хубаво, но вие може да направите и много по-добре. Ако ви остане малко зелено, но е добре така да направите, да ги вържете на едно, да може спокойно да си хванете молива. Ето така. И става чудесна декорация за молив. Може да се вади, пак да се слага. Зависи дали хубаво сте ги оплели. Ако малко така ви излезе, дръпнете назад и пак го върнете ето така. И добре, следващия път ще ви покажа как се правят такива охлювчета. За следващия път материалите, които ще ви трябват, са цветни пръчици, мърдащи очички, топчета и това е. Чао! До следващия път! Дай да го видим. YouTube канал имаш.